Целите на дейностите за изграждане на екип са получаване на по-добра представа за личностните характеристики и индивидуалния профил на всеки участник, разбиране на значението на умението да слушаме, разбиране на значението на умението за внимателно наблюдение, разбиране на индивидуалните различия и колко важни са те за един екип, разбиране на значението на комуникацията и емпатията в общуването. За постигане на целите могат да се използват няколко дейности като фотостена, изграждане на автопортрет, игра на разпределение на силите, упражнение за определяне на индивидуални различия, упражнение за визуално възприятие, построяване на патица, умение за наблюдение, игра за ума, ляво или дясно. Фотостена. Целта на тази дейност е провеждане на въвеждащо упражнение за бързо опознаване, което помага за откриване на връзки между участниците в групата. Необходими ресурси за дейността. Голямо стенно табло, фотоапарат за моментални снимки полароид, цветни самозалепващи лищета и цветни фломастри. Ролята на модератора е да прави снимки и да обяснява очакванията. Продължителност 10-15 минути. Участниците биват поканени да влязат в залата. На всеки се прави по една полароидна снимка. Всеки получава своята снимка, цветни самозалепващи лищета и цветен фломастър. Всеки бива помолен да напише кратка информация за себе си под формата на ключови думи, като използва самозалепващите лищета, например, кой е, какви са неговите емоции. Участниците биват поканени да създадат своя кътче върху голямото табло, предварително поставено на стената. Всеки участник слага своята снимка и залепя своите лищета на избраното от него или нея място върху таблото. След като всички участници заемат своето място на фотостената, всеки от тях трябва да свърже с непрекъсната линия своята снимка с тези на други участници, с които вече се познава. След като направи това, всеки участник бива поканен да представи себе си с няколко думи и да разкаже за връзките си с другите участници на фотостената. Фотостена – полезни съвети. Това упражнение обикновено продължава по-дълго от очакваното и заложеното по програма време. Необходимо е участниците да получат ясни указания. Обикновено те се затрудняват да разберат какво трябва да напишат на самозалепващите се лищета и как да опишат себе си само с ключови думи. От помощ би било преди да започне уъркшопът, на стената да се поставят примерни образци. По-лесно за участниците е да следват дадените примери. Това помага и за по-доброто управление на времето. Изграждане на автопортрет. Тази дейност се състои в построяването на автопортрет от лего елементи, с цел всеки участник да предостави повече информация за себе си. Ресурси. Конструкторни елементи лего. Ролята на модератора е да обясни на участниците какво се очаква от тях. Продължителността е 10-15 минути. Участниците биват помолени да изградят свой автопортрет от лего. След като приключи, всеки участник обяснява своя автопортрет. Докато говорят за изградения от тях модел, участниците предоставят нова информация за себе си, която не са споменали до момента. Изграждане на автопортрет – полезни съвети. Би било полезно още в началото на упражнението да се определи часът, в който то трябва да приключи. В противен случай може да се проточи по-дълго от очакваното, тъй като е възможно някои участници да нямат опит с конструкторите лего. Онези, които не са работили с лего досега, се нуждаят от повече време, за да разгледат блокчетата и да започнат да ги сглобяват. Независимо от това, тази дейност осигурява добра подготовка за LEGO Serious Play. Това упражнение дава ценна информация за изграждането на екипа. Игра на разпределение на силите. Целта на тази дейност
е осъзнаване на значението на взаимното сътрудничество, комуникацията и съвместното създаване на нов продукт. Необходимите ресурси са тухлички лего в 8 различни цвята и една голяма работна маса, достъпна от всички страни. Ролята на модератора е да обясни правилата и да представи аргументи за това, защо мисията не е изпълнена, защо това е важно и как се отразява на екипната работа. Продължителността е 10-15 минути. За тази дейност са необходими 12 играчи. Независимо какъв е броят на играчите, групите може да са повече от една, а един играч може да има повече от една мисия. Целта е да се построи сграда от цветните тухлички на лего. Всеки играч получава тайна мисия, чрез която да помогне за постигане на целта, като изграждане на определен етаж или изграждането му с определен цвят или брой тухлички. Един от играчите получава ролята на наблюдател. Всички указания се записват на листчета и остават скрити за другите играчи. Играчите нямат право да разговарят помежду си. Играта започва. След първите 5-8 минути, модераторът спира играта и моли наблюдателят да разкаже за наблюденията си до момента. Модераторът пита кой е изпълнил мисията си и всички заедно анализират една или две от мисиите. Вече научили, че всеки има собствена уникална мисия в построяването на сградата, участниците получават втора възможност да играят за още 5-10 минути. Втората фаза цели да покаже как играчите общуват помежду си без да говорят. Модераторът спира играта и споделя разсъжденията си. Главното послание е насочено по-скоро към изграждането на екип, отколкото на сградата, както и че това не е възможно да се постигне без комуникация и сътрудничество. Това са правилата на играта. Както е видно, всеки играч има уникална мисия. Игра на разпределение на силите. Полезни съвети. Ако правите превод на правилата за игра, се уверете, че преводът е верен и достатъчно ясен. Проверете дали играчите са разбрали добре, че нямат право да разговарят помежду си. Уверете се, че са разбрали, че нямат право да разкриват своята мисия пред другите участници. Обяснете ясно какви грешки са допуснати след първи етап на играта. Наблюдавайте внимателно играчите, за да получите информация относно техните възможности и потенциал за работа в екип. Поговорете за поуките, извлечени след втория етап на играта. Упражнения за определяне на индивидуални различия. Целта на тези упражнения е да се установят индивидуалните различия между участниците, начина по който те възприемат, наблюдават или правят нещата. В зависимост от упражнението, необходимите ресурси могат да включват няколко снимки, видеофилми или тухлички лего, както и компютър и проектор. Модераторът показва снимката или пуска видеофилма и задава въпроси относно впечатленията на участниците. Продължителността е максимум 5 минути. Упражнение за визуално възприятие. На участниците се представят изображение на зрителни илюзии, например патица или заек, и всички един по един обясняват какво виждат. Участниците виждат различни неща, различни фигури или думи, някои виждат и двете. Добре е при сформирането на екип тези хора да се смесят. Построяване на патица. Участниците получават еднакви комплекти от елементи на лего. Те биват помолени да изградят модел на патица, като използват раздадените елементи. Времето, за което трябва да го направят, е кратко, не повече от няколко минути. Всеки работи самостоятелно. Накрая всички изградени модели се представят и се дискутират разликите между тях. Умение за наблюдение.
Участниците гледат видеофилма «Кой го направи?» относно детективско разследване на убийство. По време на видеото има 21 промени в сцената на местопрестъплението – дрехи, предмети и хора. Помолете участниците да гледат внимателно. Когато филмът свърши, попитайте ги дали са забелязали тези 21 промени. Обикновено един или двама души забелязват едно или две от нещата, които се променят. На участниците се предоставя възможността да гледат филма отново, след като вече знаят, че такива промени настъпват. Втория път те успяват да открият повече от промените, но не всички. Дискусията е съсредоточена върху извлечените поуки. Лесно е да пропуснеш нещо, когато не го търсиш. И хората забелязват различни неща. Кой го направи? Можете да гледате видеоклипа «Кой го направи?» и да тествате вашата наблюдателност. Игра за ума – ляво или дясно? На участниците се пуска видео относно различията в начина на мислене при доминиране на лявото или дясното полукълбо на мозъка. Всеки прави теста и стига до заключение за себе си. Участниците стигат до заключението колко взаимно допълващи са ляво и дясно функциониращите хора. Акцентът трябва да бъде поставен върху изграждането на екип. А вас, коя половина на мозъка ви управлява? Лявата или дясната? Направете теста, като гледате видеото. Полезни съвети. Отделете много малко време за упражненията за определяне на индивидуални различия и не позволявайте на участниците да си сътрудничат, защото така могат да си повлияят един на друг. Относно видеото за наблюдателността, преди да го пуснете, не споменавайте, че има предмети, които се променят. При всяко упражнение се съсредоточете върху индивидуалните различия. Подчертайте колко са важни индивидуалните различия за изграждането на успешен екип. Сформирайте екипите съобразно различията.